Пряко включване от Бургас. Имаме авария. Бяхме си резервирали апартамент, който се оказа, че не може да резервираме, защото вече не се предлага. И следяхме на Booking и ще ни уредят сега нов апартамент или ще върнат парите, не знаем. Така. Сега отиваме да си купим някакво за обяд, защото бяхме във влака Пловдив-Бургас, който е супер изтормозяващ. Прекарахме там 5 часа и е отвратително. Другия път с кола задължително. Куфарчето, раничка на гърба, всички други имат по няколко раници, носим си чадър. Мислихме сега да ходим на плажа, но няма как да отидем на плаж, затова ще ходим да ядем! Нямаме рестораните в Бургас, не знаем кой колко е хубав. Затова решихме, че ще бъдем насигурно и ще ядем в Хепи, да може да ни е вкусно и да не се притесняваме от натравяне и от такива работи. Затова отиваме сега към Хепи, пуснали сме си навигацията и вървим натам. Още едно пряко включване, объркахме пътя, включихме се в посока морето. Хепи се намира в обратната посока, затова в момента продължаваме нататък. Да снимам, иначе това е обяда. Чашите са празни, чините също, но да. Сега да ви разкажа малко по-подробно какво се случи. Значи, звъняхме пак на Booking да ни намерят апартамент и ни казаха, че ще ни изпратят алтернативи и ако не ни харесат, ще си изберем ние апартамент или ако не ни харесат, може да продължим още няколко. Затова сега сме в очакване на алтернативи от Booking. Ако не, ние сме си харесали на апартамент точно на плажа. И да, това е. В момента сме в Хепи. Охладихме се малко, защото е много горещо. Вижте, цялата съм червена навсякъде. И да, това е за сега. Се намираме в рейс 15 и отиваме към Сарафово, защото апартаментът, който ни предложиха, е там. Полезна информация, билета в Бургас е 1,50 и съм си пуснала всичкия багаж и пътуваме. Човека от резервацията каза, че трябва да седа на последната спирка и да го чакаме там. Сигурно ще дойде на седмица. Плановете за днес ни бяха да стигнем в 1 часа в Бургас и да отидем на плаж, но ние стигнахме в 1:30, даже почти 2. Първо се получи това с апартамента, че не може да влезем в него. После това, че не можем да намерят апартамент. След това отидахме да обядваме и чак сега пътуваме за Сарафово, да се настаним в апартамента. Изглежда горе-долу добре. Пише, че има басейн и че е павления там на плажа. Тъй, че би трябвало да е добре, но все още нищо не знаем. Така изглеждам по-добре. Сега ще сме там в 5. В момента е 5 без 5. И още сме там да пътуваме. Забелихме хората, че малко ще закъснеем. И да, така мислите да отидем до апартамента, да ставим всички багаж, които сме помъкнали и да отидем ето тук до Kaufland и до Lidl да се напазаруваме, защото няма никаква храна, а утре мислим цял ден да останем в Бургас и да сме на вечерта влака с Пловдив. Да.
колкото си мислих, че е. Има си доста водорасли, както може да се видим. Също така е топло водата. Не е много студена, не е много топло, но в същото време и духа. Затова е добре. Да ви кажа, че тук морето става малко по-чисто, отколкото е ето там, но не е напълно чисто. В Гърция беше по-чисто. Имаше камъни, но поне водата беше чиста. В водата не бяхме влизали на цяло, защото имаше водорасли, а мен не са ми много по вкуса. Затова сега отиваме на басейна, където ще стоим сигурно до 8 и нещо и после да пазаруваме. Се чуда да взема някои от тези напитки. Много голямо желание да пробвам тази, но ще разберем. Ето магазина до нас струва толкова. Ците изглеждат нормални, като във всички други магазини. Това го опитах. Не държах да си го купа за утре. Купих го сега и ми харесва. Там няма алкохол, но е много готин. До близкия магазин се пазарувахме. Взимаме за тази вечер и за утре храна. Сега ще ви покажа какво сме си взели. Едно детско кроки. Копърка. Бял хляб. Такова взех също, само че този път с алкохол. Не фокусирам. Добре, така. Взехме си и Космополитън. Бирички за мъжете. И се взех да опитам и това. С вино и там някакви други работи. И последното нещо е класиката финна смяна лютеница. Също е една туба вода, защото сме доста жадни хора. И това беше от нас. Към нормалните хора се държа нормални за приемане вещества. Отваряме сега нашия хладилник. Бира, алкохол, бира. И лютеница с наркотични вещества. Много сме найс. Сега бях спирала моите грижи за кожата, но сега ще покажа отблизо продуктите. За през използвам тази слънцезащита с 50 фактор от Thank You Pharma. Съм си ги поръчвала от Bioster. Това ми е нощния крем Epiduo. Строгата не за акне, излекува ми го цялото. И когато го ползвам, не ми се появяват пъпки, но ако спра да го ползвам, положението се влошава и почва да се появяват от време на време. Даже преди около 10 дена бях спряла да го ползвам и имам няколко появени пъпки, ще ви покажа след малко. За през използвам този крем на La Roche. Много съм доволна. Той е с SPF 30, има го и без SPF, но предпочитам този с SPF, ако някой път забравя да сложа този или не ми се носи като съм навънка. Ще използвам само този. И гел ми за лице. Използвам този като съм на пътуване, защото е по-маничък и по-удобно да носи, иначе си използвам на CeraVe. Сега ще направя с вас нощната рутина, а утре сутринта ще направим и сутрешна. Всяка вечер си мокря така ръцете и си правя така на косата, защото това стимулира растежа и е много приятно. Е така по целите дължини. Още един път е така, само долу по дължините. И я сплетам на една плитка, защото е много къста и ходи на север, което мен ме владява наистина ужасно.
даже вече почна се отпуска. Сега, преди малко съм се измила с гела. То не фокусира. Добре. С този гел лицето. И сега нанасям епидурото. Ето бях спряла да го ползвам 10 дена. И тук също ми излиза една пъпка. Има лошия ефект, че като спрете да го използвате, се появяват пъпки. Но при продължително ползване излекува всичките пъпки и е много хубав крем. От всички кремове, които съм използвала, този е най-добрия и много го харесвам. По принцип, когато съм си вкъщи, използвам и околочен крем, както и серум. Когато имам някакви пъпки или нещо подобно, използвам и гел за пъпки. Но да, това е. И утре сутринта ще ви покажа как нанасям тези два продукта. Пезата на студентите. Нямат пари. Лютеница, хляб. Добро утро, хора! Забравих да снимам сутрешната рутина, просто много ми се спеше. В момента вървим към плажа. Малко изтървахме съмването, още изгрева не е дошъл. В 5:30, в момента 4:30 или 5 без 10, нещо такова. В момента вървим към плажа. Осъзнахме, че нашия плаж няма изгрев, защото се пада малко по-южно изложение и в момента е така, а изгрева е ето там. Там направо няма плаж, най-близкият е в Поморие и няма как да го направим, затова ще се сладим на късния изгрев. Мога да ви снимам морето от високо, но нещо ми бъгна камерата. Ще много лошо светлината в момента, ужасно е, нищо не се вижда почти, няма как. Значи, стигнахме до морето. Сега ще ви покажа и водата и всичко. Ето го. Банския ми е мокър още от вчера. Изобщо не беше иззъхнал, затова съм само с горнището. И в момента чакаме изгрее и дам. И за това нещо от първо лице. Не е зле, ама не е много хубаво. Сега първа реакция на Космополита. Двете са зле. Които нямат вкус на коктейл, но да. Много сме тук на Випа, трактора ни чисти и заглажда пясъка, да може да минаваме по-хубаво. Такова. Че как иначе? Тук сме на Випа, с тия коктейли. Очевидно това ще бъде изгревани. Мислих, там ще изгрее слънцето. Стой. Айде, сири. Ето оттам да изгрее слънцето. Ето тук. Но няма да изгрее оттам. Затова се наслаждаваме на тази гледка
и пием гнусни коктейли. Плажа в Сарафово. Много е мръсен. Не знам дали може да видите. Това е водорасло. Воячи изчистиха плажа преди по-малко от 15 минути и вече водолазите почнаха да излизат. Даже като багера се прибираше, напуска тук нови водорасли. Тук пясъка е много студен. Даже не ми фокусира. Да, тук е много студен. Но ето тук вече става много топличко. Току-що дойдохме с едната част от компанията и вече може да започнем празненството на July Morning. Сложих този. Багажа е готов и отиваме на плаж. В момента вървим по уличките на Сарафово да търсим банички, да можем да закусим. И сме вече почти на центъра. Вървим от сигурно 15-20 минути. И още абсолютно нищо не мога да намерим. Има няколко магазина хранителни, в които не изглежда много надежни закуските, затова продължаваме да търсим банички. За жалост. Вече половин час търсене. Намерихме бургаска баница. Сега ще видим вътре какво има и дали ще бъде вкусно. Дойдохме вече на басейна и забравих да снимам. Баничките бяха горе-долу добре. Нямаше с сирене само, имаше сирене и кашкавал. Но не беше даже и сирене точно, беше точно извара. По-скоро извара. И затова оценката е 8 от 10. Но ето този Ериан беше много вкусен. Много ми харесва. И сега съм се потопила във водата и ще лягам да се печа. Това беше апартамента ни за тези дни, но вече е време да го напускаме. В момента се намираме някъде на Черно море и много духа, но много красиво. Ще ви покажа кадри след малко. Да видите. Почти цял ден съм снимала нищо, защото просто забравям и се пазя пътелета. Ще пътуваме с нощния влак за Пловдив, което ще е доста екшен. Купихме си билети, обядах в един ресторант. Цените са като в Хепи, тъй че всичко е окей.